Iacăși-mi, o, blăcele bealo, oh, de ideș, de sime videalo, ne videali, paști mini dvori, ine ciuli, maică de govori, ne videali, paști mini dvori, ine ciuli, maică de govori. Добър ден, уважаеми зрители! Събота след обед е, аз съм Райна Манджукова. И както винаги ми е изключително приятно и следващите близо 60 минути с вас да се разходим из пътищата и кръстопътища български, за да може с всяко изминало предаване да научаваме все повече не само за българите в чужбина, не само за това какъв е техният днешен ден, какво биха искали да знаят те за България и ние да знаем за тях, но най-вече за това, че в крайна сметка ние сме едно и също. Техните проблеми са и наши проблеми. Проблемите на България са и техни проблеми. Именно в този контекст ще се движи и днешното ни предаване, което ще е от поредицата актуално. Актуално обаче не защото е свързано с нещо, което се случва днес и сега, а защото темата, по която ще говорим, е актуална винаги. И тя е българският език в чужбина. Редовните зрители на Облачеле бяло знаят, че много голяма част от нашите издания заемат тези, свързани с българските училища в чужбина. Не съм правила сметка, но мисля, че съм представила, може би, поне една трета от съществуващите вече български училища, и то е само защото в тези 5,5 години, в които съществува Облачето, те са станали двойно повече от 2007 година, когато е започнало да излиза на екран Облачеле бяло. Но в крайна сметка това са подробности. По-важното е, че за български език в чужбина до сега сме говорили основно в контекста на българските училища в чужбина, като средище, като място, където български език се изучава, и като място, откъдето български език в чужбина прониква и в страните, в които живеят нашите сънародници. Само веднъж сме говорили извън темата български училища. Припомням, разговора беше с Росица Николова, дългогодишен преподавател в различни етапи от времето в нашите български училища в Украйна. С нея говорихме за необходимостта от лекторатите по български език. Това са лектори, преподаватели по български език, които биват изпращани от България в различни вузове в чужбина, като един от аспектите на популяризирането на българския език в чужбина. Днес с моите гости имаме амбицията да поговорим принципно за това. Какъв е начина българският език в чужбина да бъде достъпен, да бъде познат и разпознаваем? И най-вече ще се опитаме да отговорим на множество предубеждения, които съществуват в българското пространство, в общественото пространство, и за това съм кръстила темата на предаването малко провокативно. Българският език в чужбина, скъпо удоволствие, в кавички, или стратегическа необходимост. По тази тема ще говорим с моята приятелка Камелия Коначиева-Триволен. Добре дошла. Добре заварили. И с Емил Джасим, с който още не ни е бил гост в предаването, но се надявам да имам и други поводи да се виждаме. Камелия е била гост в Облачеле бяло в качество на основател и директор на българското училище Кирил и Методий в Париж. В момента си председател на родителския съвет, т.е. продължаваш отблизо да следиш процесите в училището. Емил ще ни представи една интересна алтернатива за това как може да бъде популяризиран български език в чужбина. Но нека да започнем с провокацията в заглавието на предаването. И двамата по различно време реагирах, в смисъл, в различно време ви казах темата, но реакцията ви беше една и съща. Знаете защо съм го кръстила така, нали, Камелия? Явно е доста провокативно. Аз лично смръщих вежди. По никакъв начин не може да става въпрос за скъпо удоволствие. Първо, е ефтино. Второ, е ефтино в съотношение с това, което носи.
Трето, естествено, че не става въпрос за удоволствие, за задължение, за необходимост. Но аз даже съм склонна, първата ми реакция беше да кажа, че това е един евтин лукс. Но лукс, който ни е абсолютно необходим. Защо е лукс? Защото до сега, 20 години, никой нищо не е правил. Последните 5 години се прави нещо. Обобщавам. И да не ми се сърдят хората, че говоря малко на едро. Но за това е лукс, защото тръгваме от, не от нулата, не от статуквото, не от някаква такава квота нула, а от минус нещо. За да постигнем огромна инвестиция. Значи, с много малко пари, с малък ресурс, разумно, може да се постигне огромно нещо, защото общността ни е много голяма навънка и ако ние успеем тази общност да запазим българска и да и запазим входа към България отново на бъдещите поколения, това означава, че сме постигнали огромно нещо. А това огромно нещо наистина не е лук за държавата, защото държавата се задъхва и има нужда от този потенциал. Ти споменаваш българската общност, обаче дали, като говорим за стратегическа необходимост, имаме предвид само българската общност, а въобще езикът ни в чужбина? Или ще говорим само за българската общност? Със сигурност езикът в чужбина, само че двигателя трябва да бъде нашата общност, няма откъде да тръгне. Как можем ние да предизвикаме интерес от чужденците в български език, ако собствените и граждани не го знаят, ако те не теглят? Ако ние създадем структури, в които българският да си се изучава от собствените граждани, тези структури ще се отворят и за другите. Ние нямаме никаква илюзия, че българският не е от големите езици. Той се говори от много малко хора в този свят. Естествено, че винаги ще остане един рядък, малък, но все пак европейски официален език. Има винаги интерес към него, но естествено, че целта не е сега държавата те първа да разработва някакви програми за разпространение на българската култура или български език. Идеята е самите българи да имат достъп до него, да създадем структурите, а пък те сами по себе си ще доведат това разпространение, което ще бъде някакво излъчване на българска култура и на български език без никакъв проблем. Ти? Ами аз преди всичко искам да кажа, че е ефтино, защото ние сме го направили да е ефтино. А първо е стратегическа необходимост или лукс, дотолкова доколкото наличието на интернет връзка с този свят е стратегическа необходимост или лукс. Освен това, тъй като с Камелия сме партньори, ние само изградихме... Нека да те представя на... С Камелия я представих все пак като човек, който е познат зрителите покрай българското училище. Ти си програмен директор на Център за образователни инициативи и да. Това, за което ще говорим днес конкретно, една електронна алтернатива за изучаване на български език навсякъде. Да. И в България, и в чужбина, дотолкова доколкото интернет няма граници. Разбира се. И преди няколко месеца, когато се свързаха с нас от българското училище в Париж, Св. Кирил Методий, ние вече бяхме в контакт с българското училище в Брюксел. И към момента това са двете училища, които имат изградена електронна платформа, с която работят все по-успешно, за която да работят са били обучени чрез самата платформа. Тоест, аз имах честта да обучавам колегите от Париж, ползвайки самата платформа, да ги науча как да работят с нея. Тоест, платформата предвижда и обучение, и след това вече работа в нея, самото преподаване. Аз в началото казах, че темата е по-голяма от българско училище в чужбина, но тъй като все пак ти каза за структурите, българската общност е структурите, очевидно тези структури като начало са българските училища в чужбина. Ти в кой момент, искам просто да го припомним, най-вече за тези зрители, които не са гледали предишните предавания с теб, ти в кой момент стигна до разбирането, че това, което правите в самото училище, в помещенията, които наемате, в дните, в които тези деца идват, не е достатъчно. И защо? Още в първия момент, в момента на създаване на училището. През? 2006 година. В Париж така се случи, че от 90-та година, от закриваните на така наречените посолски училища, нямаше друго училище. Имаше опити за нещо такова, за някаква дейност, които бяха безкрайно недостатъчни. Така че ние се събрахме родители, учители с тази цел да можем да си обучим децата и още тогава аз съм търсила дистанционна форма. Те вече съществуваха
такива видове обучение. Още преди интернет има много държави, които разполагат с национални центрове за точно обучение, дистанционно обучение. И тогава съм се чудила защо 20 години след като имаше много сериозен емиграционен поток, защо държавата не беше направила нищо за осигуряването на едно такова задочно обучение. Моите собствени деца, аз им търсих някъде да учат. В Париж наистина можахме да се съберем. Събрахме се и ми беше ясно, че рано или късно трябва да преминем към тази дистанционна форма. Защото във всички случаи нашите деца са разпръснати. В Париж имаме късмета все пак да сме в много голям мегалополис, значи да съберем някакви ученици, които да създадат хомогенни групи, за да можем да ги обучаваме достатъчно ефективно. Но това изобщо не е правилото. Това е всъщност изключението. В големите ни имиграционни общности може да се случва и така се случи в Испания, така и в Лондон, но във всички случаи хилядите, стотиците хиляди деца не могат да бъдат обхванати и това се вижда и днес. Вече толкова години след като са съществували български училища, дори и с подпомагането вече на държавата, в момента са обхванати около 20 хиляди деца, а децата по минимални официални данни в задължителна учебна възраст са 200 хиляди. Говорим за съвсем различен порядък. Когато сме говорили за дистанционно обучение, някои от колегите от присъствените училища са изразявали известна загриженост в смисъл... Че дистанционното обучение ще ви заде хляба. Еми да, защото нашите деца им е трудно да идват. Събота, неделя, отдалече си казват, как ще им предложиш ти дистанционно? То ще е ефтино, то такова, ама то ще ходи да учи много по-лошо, защото трябва да си го признаем. Чисто дистанционното обучение без никаква присъствен елемент и без елемент на постоянен учител, във всички случаи няма да е толкова ефективно, колкото едно присъствено училище. По тази причина днес все още масовото училище не е дистанционно. Но във всички случаи е по-добре от нищо. От една страна. От друга страна, няма как да ни изяде хляба, защото ако ни изяждаше хляба, то до сега щеше да се е случило с обикновено училище. Спокойно можеше да стане така, че тук в София някой да не иска да ходи на училище, да се запише на дистанционно. Просто не може да се случи. Но когато си тръгнал от нулата и когато няма кой, трябва да се въведат и тези форми. А тези форми не само, че не са против или да изяждат, да дърпат ученици, напротив, те са мост към присъствените училища. Защото това е начина чрез дистанционно онлайн обучение да се предвидят форми на или на тестове, или на групи присъствени два пъти, три пъти в годината, веднъж в срок. Всичко това може да се мисли. И в един момент може да се получи така, че да има достатъчно качества, които да докарат децата. Аз обаче искам да попитам и двама ви преди да Емил да демонстрира всъщност това, което може да ни покаже. От 2007 година, от 2005 година, държавата България откри, че има български училища в чужбина. Тоест, че тези странни групи хора, които се събират и преподават на деца, че всъщност това не са кръжоци, това са училища. Макар, че ни беше много трудно да го преглътнем, че това е училище. Така или иначе, от 2005 година това вече се знае. От 2007 година съществува и структура. Защо днес за това, 2013 година, продължаваме да говорим във форма на хипотеза, във форма на предположение, във форма на едва ли не да убеждаваме, че това е необходимо? Сповядайте. Не, кажи. Ти много усилено кимаше, докато да, говореше Камелия. Да, защото мисля много неща, имам със сигурност много неща да кажа, тъй като ми е интересно това, което каза Камелия, и мислим в една посока очевидно. Първо, прави много силно впечатление. На мен ми направи преди малко повече от година, когато се свързах с Асоциацията на българските училища в чужбина, е това, че тези училища са на възрожденски принцип. Аз съм учител по история, освен всичко останало. Действащ учител по история. Да. И всъщност, когато разговарям с моите ученици за възраждането, се концентрирам върху две неща. И това е борбата за просвета
за новобългарска просвета и борбата за църква, за независима църква. Защото всъщност те формират българската идентичност. Всичко останало е следствие от тези двете. И в този ред на мисли, това, което се случва с училищата българските в чужбина, е абсолютно повторение на възрожденските действия на българите, които не само в България, не само в българските етнически територии, но и в чужбина, както добре знаем, българската гимназия, първата гимназия, извън пределите етническите на тази свързана българска етническа маса. Която, между другото, само пред няколко седмици направи 155 години. Именно. Не случайно го споменавам. Да. И в този ред на мисли, тези училища всъщност започнаха по този начин. Организираха се родители, организираха се учители, които да поддържат този български дух. И ние за това си обърнахме към тях. Това е първо. Само секунда. Запомниш ли мисълта? Да. Един министър, чието име не искам да споменавам, каза и още една прилика, по която българските училища в чужбина си приличат с възрожденските, че и тогава не е имало държава, да, която да ги подкрепя. Точно така, заплащането. Тогава заплащането се организирало от родителите. Не само заплащането, и ангажираността. Само, че тогава държавата наистина е липсвала, българската държава. Дали е актуално, провокирам аз към момента... Към същия министър се обърнах, за да го попитам, днес имаме ли българска държава? Защо трябва да правим това сравнение? Прекъсвам, защото това сравнение е прекрасно. И вие историците го поднасяте и някои дори се радват, учителите особено се радват, защото са обхванати от този възрожденски дух. Но аз, на мен ми се къса сърцето, когато ми правят това. Точно така. Това е тъжно. Аз не го казвам като нещо хубаво. И точно това щях да кажа. Всъщност, разликата между тогава и сега е, че тогава няма българска държава. В интерес на истината, в някакъв смисъл и сега тя липсва. Поне в просто и сега тя липсва в много неща, особено в това, към което ние сме силно чувствителни. Но в този ред на мисли аз съм дълбоко убеден, че когато държавата не може да си свърши работата, тук се намесват инициативните хора, желаещите да свършат една работа, както се казваше в една песен, мръсна работа, но някой трябва да я свърши. А тази дори не е мръсна. Нали? Именно. Тоест, някой трябва да се загрижи за това. В този ред на мисли, аз си мисля, че понякога независимостта на българските училища в чужбина, независимостта им от държавата, им развързва ръцете тъкмо, за да бъдат по-модерни и по-напредничави. И ако трябва да търсим винаги така позитивното, мисля, че това е позитивното в конкретния случай. Камелия, в този контекст, програмата Роден език, култура зад граница, постановлението 334, не ли е стъпка към обвързване, към връзване на тези ръце? Не. Ние сме ги искали тези програми и в никакъв случай не са стъпка назад. Но, айде да внесем малко така балансираност. Да. И малко ред. Всичко това е така. Все пак от няколко години има някакво раздвижване. Ти ме питаш защо е 2007, 2013, защо все още си говорим за това. Бавни са процесите. Аз мога, разбира се, тук да изсипя хиляди упреци към този министър, към моя министър, защо станало бавно. Бавни са. Първо, виждате в държавата какво стана. Ето, в момента пак имаме крачка назад. Пак един закон не стигна, крайна сметка, до гласуването си. За пореден път закона за образованието. Това е трети или четвърти път, който отива в кошето. Не заради образованието, а заради други политически процеси. Така че нека да отдадем, нали, и това, че държавата се е сетила вече за нас, или ние сме подсетили, и няма никакво значение, че е авторското право. Хората, които ни познават, в момента си казват, че сме се разменили ролите, защото обикновено аз съм тази, която казвам, и все пак нещо има направено, да. А ти казваш, че е недостатъчно. В момента обратно, което само показва, че все пак обективно всички, гледаме на нещата. Всички гледаме съвсем обективно на нещата. Че наистина има нещо свършено, но че то не е достатъчно. Аз имах среща отново с хората в Министерството, които се грижат за това. Уверена съм и от тях, че те продължават да мислят и вече все повече успоредно започваме да мислим. Така че ще станат нещата. Но освен тези други политически процеси, които бяха много трудни за България и които създават това
този бавен ритъм на напредък. Има и друго, че във всяка една държава по същия начин. Министерството на образованието, изобщо образованието като област е мастодонта. Това е един мамут, който много трудно се размърдва. Защо? Защото образователната политика не се мисли за година, две, три, пет. Тя се мисли за минимум един процес, значи като се вкара едно дете в първи клас, какво ще излезе в 12-ти клас. Изключително сложна е образователната политика. Във всяка една държава много трудно се променят нещата. Така, това да не звучи като извинение обаче. Това е факт, за това... И това не е само за България. Не е само за България, това е нормално. И за това ще продължим в този дух. Искани се на нас да става по-бързо, просто защото на мен лично ми се къса сърцето, когато не мога да обхвана деца, които могат да идват от една страна и от друга страна, защото пък дистанционното не струва нищо. И ако държавата там подаде рамо, наистина можем да постигнем огромна инвестиция, просто огромен резултат за малко пари и връщаме се на темата. На темата пари, да. Че не е в никакъв случай скъпо, а е изключително евтино. Ние сме известни с това, че искаме пари. Всички казват, ма в тия чужден си, защо искат пари? Не, не искаме пари. Значи, ние искаме... Ние искаме да... Чакай сега, ти през цялото време казваше искаме пари, сега казваш не искаме. Не, и тогава съм го казвала. Ние не искаме да вземем от държавата. Ние искаме да дадем на държавата. Това, че ще получим пари, ама те не са, те са държавни, те са наши пари, те са на нашите майки. Много те моля, искам да го поясниш това много добре. Като говорим за Конституцията, като говорим за това, че голяма част от децата, които обучавате, са граждани на България. Точно така. Искам да развиеш тази тема, да я не развивам аз. Ако сме малко off the record в момента, просто искам да подчертая един аргумент, защото този аргумент той важи както за чужбина, така и за частните училища. Точно така. Той е един и същи аргумент. И аргумента не може да бъде, но те живеят някъде друга да и получават едни други пари, да. Печелят едни други пари, защото аргумента, с който аз много пъти съм говорил този разговор, с който всякакъв спор по темата прекъсва е защо даваме майчински на всички български майки. По същия начин трябва за всички български деца държавата да осигурява един санитарен минимум. Тоест, ние си отиваме на Конституцията. Така. Именно. На това, че... Член 36. Първа алинея. Изучаването и ползването на български език е право и задължение, за всеки български гражданин. Член 26. Първа алинея. Правата и задълженията по тази Конституция са за всички български граждани, където и да където се намират да те. Това, което що казва Емил, екстратериаторността на нашите права и задължения е записана в Конституцията. Всеки един български гражданин има право да си го получи. И задължението, особено в задължителна учебна възраст. Щом е задължително, това означава, че трябва да е безплатно, а това пък вече от влизането на Лисабонския договор се запечата и с хартата на основните права в Европа, която вече е правно обвързваща за всички европейски държави. Там става въпрос за член 14, втора точка, дано да не се лъжа в момента по памет, което ти казва, че едно образование, което е задължително, то е безплатно. Че по тези точки е абсолютно очевидно и няма днес политик, включително и български, който да го отрече. Признато ни е отдавна. Няма как. Публично, в аулата на Софийския университет, на поредната конференция на Буч, това се призна от министър. Лошото е, че на практика няма как да стане, защото законодателството не ни стига, защото очевидно трябва още малко натиск и най-вече, защото има страхове, че е скъпо. Най-вече, отново ми се говори от министерските служители, експерти, които наистина проявяват най-добрата воля да направят нещо. Нали? Разполагат с ни пари, опитват се да ги дадат, да ги разпределят. Те казват... Ама чакайте малко, ние само ви подпомагаме. Ние не можем да осигурим стандарта във вашите държави. Не можем да осигурим в Кувейт страхотните заплати на учителите. Това няма как да им го избия от главите. Това просто не е вярно. Сега, тези учители, които преподават при нас, ние в Париж специално сме известни с това, че искаме да им плащаме съвсем нормално, защото те работят в Франция, там си плащат данъците, няма как да им плащаме под някакви стандарти. Не можем им да им плащаме, според мен, на минимална ставка, защото, ей богу, не са чистачки.
Освен това, от тях искаме резултати, по постановлението имаме задължения за резултати. Няма как това да стане и това не е принципът, за който трябва да се борим. Трябва да се борим за едно нормално заплащане. Те, освен това, си полагат доброволния труд. Това така или иначе е кауза възрожденска, така, по сърце. Но принципът е правният е този, че те трябва да бъдат нормално заплатени. Но тъй като става въпрос само за часове по български език и литература, българска история и география, те са толкова малко, че в никакъв случай това няма да натежи на бюджета. Тези български граждани, които са в чужбина, ако бяха в България, щеха да харчат 1200 лева на български данъкоплатец. Бидейки в чужбина, могат да изхарчат 500. Значи, това пак даже е икономия. Даже и буквално българската сметнато. Държава. Да. Буквално ние даваме на държавата. А тези деца, на практика, тези 1200 лева им принадлежат? Ами да. Български граждани, по конституцията трябва да ги имат. Те, ако бяха тук, щяха така или иначе да ги използват. Така че ние първо даваме от тази гледна точка. Второ, както казах, ние не искаме да вземем, искаме да дадем. Защото им даваме български гражданин, който ако от нас ни няма, няма да е български гражданин. Значи, неговия ресурс, морален, професионален, граждански, възпитанието, което е получил някъде другаде, културата, която е получил там, която не може да получи тук, той ще я даде в принос на развитието на България, независимо къде живее. Аз искам да вкарам нещо хубаво в предаването, в смисъл нещо хубаво за душата, най-вече за твоята душа. Като прочета откъс от едно писмо, само малък откъс, на една ваша ученичка от българското училище в Париж, която го е завършила вече. Тя се казва Кристин Василева. И писмото беше публикувано в интернет от ваша колежка, Румяна, която поздравяваме от екрана на Облачели бяло. Ще прочета само откъс от това писмо, тъй като Кристин ме помоли да не разгласявам всички факти около нея в момента. Ето как продължава писмото от някъде. Като се замисля, осъзнавам колко по-трудно щеше да ми е през тези години, прикарани в българското училище с вас. Тази година ценя още повече, ако е възможно, всеотдайността ви и всички часове, прекарани с вас в малките стаички на посолството. Това е времето, когато още сте учили в посолството. Защото без вас едва ли щеше да е възможно, както се наложи тази година, да следвам на български. Затова още веднъж ви благодаря за всички усилия. А ще помоля колегите да ми дадат знак. Имаме. Кристин е на телефона. Здравей, Кристин! Здравейте! Успяхме да изненадаме Камелия. Да. Успяхме да изненадаме Камелия. Много се радвам, че успяхме да се свържем с тебе. Тъй като тук в предаването говорим за това, че преподавайки български език в чужбина, българските учители... Добре, ще говоря по-бавно. Говорим за това, че преподавайки български език в чужбина, вашите учители, хората, които създават и работят българските училища, фактически допринасят, фактически дават на България, дават на страната, от която сме всички. Какво на теб ти даде българското училище? Колко време ходи ти на българско училище и какво на теб лично ти даде това? Съжалявам, много ми прекъсвахте, не можа да чуя края на въпроса. Това всъщност е най-важния. Какво ти даде на теб българското училище? На мене българското училище ми даде почти всичко свързано с България. След като, естествено, нали, в моята семейство се говореше на български, но до една известна възраст, значи до 14 годишна възраст, не можех нито да пиша, нито да говоря на български. Не бях стъпила в България до тогава. И училището на мене ми даде възможността да се развия писането, да мога да говоря, да общувам с други българи, да науча историята на България и да разсъждавам дори на български, защото пишахме тогава и такива философически теми, на които трябваше да се разсъждава на български и в тая област много ми помогна на мене. Обогати ли те това тебе като личност? Като личност, естествено, защото се създава контакти, създават се компании, приятели и естествено двойната култура, защото все пак аз от България нямах
как да кажа, не познавах България изобщо до тогава. До 14 годишна възраст. Да. И не бях ходила така и опознах България с това училище. Историята, географията, философията, литературата и така. В момента, доколкото зная, сега вече често посещаваш България. Как се чувстваш тук? Ми, много добре, много добре. Просто... Комфортно такова, ли ти е? Комфортно ли ти е? Комфортно ли ти е? Комфортно, до такава степен, че хората не могат да се усетят, че отскоро знам български, нали, да го говоря по-така свободно. Така и... И сега имаш възможност да кажеш нещо на Камелия, а и на другите те учители, които ще гледат предаването ни. Кристин! Какво правиш, Кристин? Много се радвам. Добре съм, Кристин, но много, много ти се радвам. Аз много, много ми се радвам и на вас, и още веднъж, както и на госпожа Шибилева, писах. Наистина ви благодаря за всичко, което направихте за мене и за всичките поколения след това. Нали, на тебе ти благодарим. На тебе ти благодарим, защото ти си голям наш посланник. Покрай тебе се заформи такава хубава компания, все тебе те даваме за пример и има смисъл явно. Благодарение на вас всичко наистина и го осъзнавам всяка година все повече и повече. И продължавайте все така, наистина страхотни сте. Аз мисля, че не, това не са само думи. Наистина ти си прекрасният пример за необходимостта от обучението, защото това ти помогна в случая ти да се реализираш. Сигурно можеше да се реализираш и по всякакъв друг начин, но това, което ти беше по сърце, всъщност сега може да се реализира чрез това, което правиш в България. Да, точно така. Просто във всички области ми помогна това посещение в продължение на 5 години и много се радвам, че успях да го намеря точно тогава, като търсих. И че попаднаш на такива хора, които са готови да дадат всичко от себе си просто, за да научат на българска история, литература и да допринасят духа на България. Благодаря ти много. Изключително много се радвам, че успя да се включиш. Пожелавам ти успех и се надявам да се чуем, а може би да се видим в студиото на Облаче или Бяло. Но това за напред го оставяме. Лек ден. Всичко хубаво. Даже и мен успя да ме разплакаш. Не може да... А аз не се разплаках. Искам да го отбележиш това. Аз този път не се разплаках, макар че... Не, истината е, че го направих най-вече, защото просто това прави излишно всичко... Да. По-повече да кажем с теб. Да. Като това го казва... Сега, пак... Има другия нюанс. Кристин, тя го каза току-що. Тя ни е намерила. Значи на 14 годишна възраст е почнала да търси и ни намира и идва. Разбира се, родителите са българи и говорила на български. Има я средата. Не само това, те са едно добре установено семейство, което може да си позволи парите. Защото преди финансирането парите, а и сега даже, пак трябва да се плаща. Нейният брат продължава да бъде в нашето училище, но те могат да плащат. Такива като нея са много и за тях нищо не сме могли да направим. А те ни казват, ма те не се връщат, ама защо да се връщат, ама то няма такова движение. Ми не е вярно. Ето, тя се е върнала от колко? От 10 на 15 наши гимназисти, тя се е върнала. Още няколко деца искаха да се връщат, да следват. А от хилядите, случай, които ги искам има, да колко щяха да се върнат? Темата малко е в страни, но... Това е на друга, за връщането. Сашо, не мога да сетя за фамилията му. Да, и аз си го знам. Александър Сашо. Бо, как беше Сашко. На това момче толкова много исках да му помогна. Той искаше да следва в Висшата полицейска школа, уважаеми зрители. Дете, което е от българо-френски происход, дете, което цял живот е родено и цял живот е живело във Франция, имаше желание да кандидатства в Висшата полицейска школа в България. И се оказа, че според законодателство от 1956 година, ако не се лъжа, във Висшата полицейска школа не могат да бъдат приемани лица с друго гражданство. Оттам нататък ми е трудно да коментирам. Да.
Това е говорим, че вече това се случи. Този разговор беше 2010 година, когато вече бяхме член на Европейския съюз, но това по никакъв начин не беше отразено в нормативните документи. Това дете в момента е някъде другаде. Да. А то искаше да бъде много в България. Искаше, да. То дойде и си изкара шофьорската книжка в България така и всяко лято. А, това е едно. Другото е, айде да не беше полицейската школа, айде да е някъде другаде, където да няма проблем с двойно гражданство. Айде даже да се окаже за българите граждани без никакво двойно гражданство, които искат да следват някъде тук в България, пак не могат заради невъзможността матурите. Да се държат матурите. И, говори, и това аз се опитвам да кажа, че е една дреболия, която чисто технически трябва да се уреди. Се надявам, че но ще стане. Аз много се радвам, че стана дума и за това, защото българският ефир и, нали, и ефира, и печатните медии, изобщо в обществено пространство непрекъснато се говори за това как хората заминават и за това как не се връщат и дори облаче ли бяло не стига, защото на мен непрекъснато ми казват, ти показваш това, което показваш, ти са единици. Е, да, те може да са единици, обаче трябва да го направим за единиците, пък може би ще има някакъв поток. И най-вече, не това е мерилото, защото независимо от това дали се връщат или не, те пак са посланици на българската култура и те пак работят за България. Независимо в коя област. Моя син, който е ученик, значи не говорим за икономическата страна, ученик, той миналото лято, понеже е шахматист, си събра французите приятелчета от шахматния клуб във Франция и ги доведе на един турнир във Варна. Изцяло го организира той. Мен ме попита само в момента, когато трябваше за подписаните билети. Мамо, дай си картата. Така, ето ви чист икономически приход за България от една групичка за французи, заведени от българов. Френчето във Варна. Той винаги ще го прави. После в работата си със сигурност ще търси партньорствата с България, защото български език ще се опита по някакъв начин да му предаде стойността, да извлече някаква полза от този език. Така че, включително икономическа полза за България винаги ще има, независимо къде са. А за културната и за това, което в началото си говорихме, защото казваш как да се разпространи, никой друг да го разпространи, освен тях. Ти искаш да се включиш с нещо? С много неща. Ние сте скамелени, не оставяйте да дадем думата. На мен ми е много интересно. През цялото време си мисля върху това как всъщност българските училища в чужбина, освен че поддържат този дух, действително носят един особен приход. И това е една лихва, която се връща на България. Защото ако сравним училището с банка, и това са две места, в които човек дава най-ценните си неща. В единия случай са ценностите парите, в другия случай са ценностите децата. И когато ние не осъзнаваме как влагаме в тези човешки банки хората и те трябва да бъдат обгрижвани, обучавани наистина добре, като държава, когато не можем да го сметнем, защото очевидно като общество се справяме прилично добре, доколкото можем, но ако държавата не го осъзнава, то тогава не бива да очаква и лихвите. И тогава не би било справедливо да има каквото и да било изискване или очакване от българите в диаспората. Диаспората българската не е малка изобщо. Да очаквате да се върнат. Защото знам, че само в Испания са 200 000 азбучни истини, в Штатите са повече. Да. Имаме огромна диаспора, която ни даваме възможност да не да се върне, да кажем, че да не трябва да се връщат, да допринесат точно именно, така, да върнат точно тази лихва. Но човек, за да получи лихва, трябва нещо да вложи. Това е едно на ръка. Друго, което така ми прави впечатление, и за което си мислех докато ви слушах, е невъзможността да се признае една диплома отдалече, т.е. дистанционно обучение. В този ред на мисли, аз ще направя връзка към нещо, което Камелия спомена в началото на предаването. Когато се използват, ние наричаме нашата платформа не за дистанционно, а за електронно обучение. Да. Тогава учител е по-нужен. Дори по-нужен от присъствената форма. Защото ние не говорим просто за едно заместване на учителя от компютъра. Напротив, компютърът, интернет платформата е просто средство. Тя е просто инструмент. Тоест, вие вкарвате при ученика
И класната стая да. С се учителя. Точно така. Аз включително мисля, че вече да дойде време, да, вече дойде време и да го видим това, но първо искам да те попитам, ти сам каза, че преди две години си започнал да се запознаваш с българските училища в чужбина. Обаче интереса към този алтернативен метод ти е по-отрано. Той откъде дойде? Какво те накара да... Ние в Център за образователни... С вас всъщност да. В центъра. Център за образователни инициативи с моите колеги Цветан Цветански и Петър Цветков. Работим и имплементираме различни, реализираме различни европейски проекти, като се стараем, признавам, да не работим с българското правителство, тъкмо заради тази ленност, която по принцип е ориенталска, а не европейска черта. В този смисъл проектите, с които, в които сме работили заедно с изключителни организации, като да речем Центро студия формационна Вила Монтеска, това е мястото, където Монтесори развива своя метод. В крайна сметка, там да, на неправителствена организация, да, която е на същото място. Те са наш основен партньор и нашите проекти се реализират изключително пред Европейската комисия и са финансирани от нея. В рамките на един такъв проект, който се казваше Bridging Insula Europa, да свържем Европа да. С мост, ние се запознахме, срещнахме се за първи път с Moodle. Moodle е изобщо платформата, но след като няколко години работихме с тази платформа, ние си дадохме сметка каква е необходимостта, колко е назряла наистина необходимостта тя да бъде адаптирана, а пък поради модулната си структура има такава възможност, към българската образователна система и по-специално, по-специално към средното образование. Защото... Точно това ми е въпроса. Защо? По ние си имаме причини. Училище, всяко българско дете може да влезе в българско училище в България. Ами сега ще ви кажа. Нашия екип в Центъра за образователни инициативи е бил и все още е във всички възможни обувки. Родители, моите колеги са създатели на училище, аз съм все още учител, Цветан Цветански, автор на учебници. От всякъде, ние всичко, което имаме е пълен поглед върху проблемите на образованието във всеки един детайл. И си дадохме сметка, че ако наистина искаме ние да влезем в 21 век, ние в България да влезем в 21 век, ние трябва да се нагодим учителите, педагозите, родителите, системата към изискванията на времето, в което растат нашите ученици, а не обратното. В този ред на мисли, за моя ученик, това е азбучна истина, че всяко дете се ражда на нивото на технологията, За моя ученик е елементарно той да се оправи с една подобна платформа и тъй като аз естествено експериментирах с всичките 160 глави добитък, както Галено ги наричам, с всичките ми 160 ученици, които много-много обичам действително, експериментирахме предната учебна година и трябва да ви кажа, че резултатите бяха изключителни. И видяхме реалните проблеми. Аз и моите колеги, че и самите ученици. И тогава имаше интересни случки. Първо, че те бяха консервативните. Учениците казаха, ние с компютъра се забавляваме, ние не искаме училището да влиза и там. От друга страна, беше ясно, че подобен начин на преподаване, който е коренно различен, който е стъпил върху методиката и парадигмите на конструктивизма като педагогическа на практика, че той е много нов и непонятен за тях, но постепенно те започнаха да го приемат. И когато им го показах, дори имах такъв случай, показах го в един от класовете и получих първия въпрос от ученик на име Николай. Има ли мобилна версия? Той беше готов на мига да работи с това и действително в момента нашата платформа училището.bg е така смартфон и таблет френдли, т.е. може да се използва и на смартфон и на таблет. Което означава, че моите ученици, това са реални случки от българското училище в 21 век. От българско училище в България. Българското училище, да. Моите ученици са си писали домашно от кафене и от метрото. Защото имат интернет връзка. За тях няма значение къде се намират. Знаете, има много декомпозирани семейства. Също няма значение дали снощ е спал при единия родител или при други, или при баба си. Те намират това за нормално. Другото не е нормално и както те биха казали, е много old school. Това за тях е нормалното. Не да им се диктува просто така, за да изпълваме часа.
ушким с някакво съдържание, особено сред по-големите, не да няма достъп до информация. Това са... Добре, къде е ролята на учителя? Или може би по-добре да ми го покажеш? Ами на мига мога и да го покажа и да го обясня. Всъщност... Само... Това не става без учител. Да, само да... Всъщност ние сега какво ще видим обучението на... Ще видим няколко неща. Първо ще видим началната страница на платформата училището.bg. Второ ще видим два курса, разработени от колегите от Франция, от Мария Атанасова и от Мила Петкова, с които имах честа да се запозная чрез виртуалната класна стая, в рамките на която ги обучих да работят с самата виртуална класна стая, а и с, съответно и с платформата училището.bg. Добре, нека да видим. Разбира се. Ето, например, това е заглавната страница на нашата платформа. В обучение на учители, нещо с което се занимаваме, защото няма как без него, ще влезем в историята на България. Аз дори тук съм си отворил вече самия курс. И ето какво е направила Мария Танасова, която по-настоящем е и директор на училището в Париж. Тя е създала своите материали ето тук. И това е материал, който сега ще видим. В случая това е снимка, от която тя вероятно ще започне своя коментар в часа. И на един учител не му трябва нищо друго, освен един мултимедиен проектор, например, и интернет достъп. Нека сега да видим тук. Аз между другото не знам навсякъде как е, но в случая тя е качила визуални материали, а ако желаем, можем като учители да използваме и външни интернет ресурси, тъй като интернет е много богат и много голям и наистина може да дебне спасение, стига човек обаче да потърси, да порови, да избере това, което би му свършило работата. Сега ще вляза в курса на Мила Петкова, който курс е за средновековната българска литература. Да, в 9-ти клас именно. Като ето, например, тя е качила един файл, който е в Word формат, който може да бъде достъпен за всичките нейни ученици, независимо къде се намират по света. Може, наред с всичко останало, може да даде тест, който за миг просто ще кликна, ни показва колко опити са позволени, от кога до кога е отворен, в случая вече е затворен, на 20 януаря е изтекъл, за колко време може да се направи и тези три опита, кой ще бъде оценяван. Тоест, Moodle като платформа позволява на учителя да ползва различни инструменти, чрез които да взима качествени педагогически решения. И мисля, че това е най-важният акцент. А в случая ще ви покажа и системата за електронно обучение, а не за дистанционно, за електронно обучение на българското училище Кирил Методий в Париж. Това е, както виждате, платформата е с адрес училището.bg/Париж. И в случая ние сме се постарали да качим видео ръководство за колегите, с които те да използват, а нашите колеги вече са започнали и да създават своите курсове. Само ще го изчакаме да зареди. Ето в случая Мила е създала своя курс, в който е започнала да създава съдържание. Когато Камелия... Това е качване на материали. Така. Тъкмо. Това щях да кажа. Когато Камелия каза, че зависи от учителя, действително зависи от учителя, защото не е просто качване на материали. Това не е един репозиториум, не е едно хранилище за някаква информация. Тук всеки един учител, и сега ще го демонстрирам, може да избере по какъв начин да конструира своя тест, кога да го конструира. И вижте, може да направи така, че въпросите да се разбъркват за всеки един от потребителите. Може да направи така, че въпросите да им се разбъркват отговорите, така че да имаме верифициране, известна доза верифициране на всичко това. И накрая, освен теста и заданието, които са изключителни инструменти, чрез които може съвсем спокойно учителя да взима педагогически решения, ви показвам и виртуалната класна стая.
защото тя позволява споделяне на екран, тя позволява аудиовръзка, тя позволява видеовръзка, т.е. виждане очи в очи с учениците. Да, точно това чакам. Ами аз мога да я включа, в случая нямаме, ученик, човек в ролята на ученик от среща. Мето ли, ние сме в момента в студиото. И се вижда точно така, аз показвам винаги, за да се види колко добре се виждат нещата. Освен това, ако включа... Тоест, ако от другата страна е учителя, или респективно ученика, да, ако ти точно си учителя, така. Тоест това си е нещо като скайп връзка. Като ами много повече от скайп връзка, всъщност. Много повече от скайп връзка. Аз задавам въпрос, който евентуално се задава всеки, да, който ни гледа така, в момента. Да, точно така. Но всъщност, в момента, в който се включи микрофона, ето ще се присъединя към разговора, виждате, че и на български, освен това този интерфейса. В момента, в който включа микрофона, нека да си представим, че тук има много потребители. Ще изключа звука на всички и ще дам думата само на този, който трябва да говори. По същия начин, ето тук, ако виждате на екрана, ако има много потребители, модераторът ще избере на кого да даде думата и в този момент получилият думата получава пълен контрол върху екрана. И аз в случая съм качил една презентация. Бих могъл да кача картинка, бих могъл да кача видео. И тоест, това е реално общуване с цел образование. Нещо, което на скайп или на всяка една друга чат програма липсва. Така, Камелия, как това нещо ще се реализира в Париж? Не в Париж. В Франция. Виртуалната класна стая специално може да е по целия свят. Сега, ние решихме все пак да го направим. Аз го мисля от 2007 година, но аз се надявах, че държавата ще ни предложи нещо в рамките на националния електронен портал, за да може това да бъде напълно поето финансово, защото това все пак струва някакви пари. Ние нямаме възможността и до среда да съберем сега няколко ученици, да им вземем парите, за да можем да платим на учителя, т.е. влизаме съвсем в частни отношения. Нещо, което на мен не ми се искаше, защото всяко начало е трудно. Аз не мога да събера 20 души, за да може да платя нормално и така нататък. Да ми се искаше така и чаках това, но явно не става. Затова сега решаваме да пробваме, да видим как ще стане. Много сме благодарни на Центъра за образователни инициативи, защото направиха и сериозна отстъпка финансова, за да можем наистина да почнем, защото няма как. Трябва да се почне от някъде. И при положение, че държавата все още нищо не осигурява, нашата цел е, разбира се, това да подпомогне присъственото училище, това, което видяхте. От другата страна, виртуалната класна стая, да обхванем децата навън. Като ги обхванем, може би ще предложим ние сами. Точно това ми беше въпросът, като те попитах как смятате. Имах предвид това. Ясно е за подпомагането на присъственото. Да. Очевидно е, че сега ще се опитвате да търсите да, и друга. Да, има желаещи. Вече са започнали, да. Вече има двама ученици. Да, малко съм и малко, за да мога да кажа наистина тръгнало, защото за мен трябва да има един клас, поне от 5-6 ученици да се оформи нещо. Но сме почнали, трябва от някъде да се тръгне. Значи целта е да обхванем желаещите, лека по лека ще идват, надявам се, септември месец, и ние сами, докато държавата все още се нагажда и не може да разбере как да го направим, нямаме закон за тези училища, които не сме общообразователни, за да видим може ли да си признае това обучение или не, под каква форма. Ние, разбира се, няма да им издаваме тези удостоверения, които важат в България, защото не отговаряме на тези условия, поставени от държавата, но ще се опитаме на практика да отговорим и да докажем, че отговаряме. Моята идея е тази, всички тези деца да се възползват от компетенциите на нашите учители, за да могат да покрият изискванията, да могат да си го учат, да можем да ги поканим юни месец или веднъж в срока да дойдат, да направят нещо присъствено, а защо не и тези тестове, които ще могат да бъдат напълно удостоверяващи техните знания. И когато докажем, сме готови на всяка една проверка да докажем, че това е възможно и че тези деца да продължават да учат като останалите в присъствените училища с проверка. Дали ще се нарече самостоятелна форма, която ние ще осигуряваме и в крайна сметка ще санкционираме с диплома, дали ще се нарече нещо друго, не зная. Дистанционна не зная. Това много зависи от взаимоотношенията ни от тук нататък с държавата. Но аз си мисля, че тъй като държавата е тръгнала все пак към известен вид лицензиране, удостоверяване на български училища с регистъра на училищата по ПМС. И нека признаем, все пак предприела е доста отстъпки в това отношение. Да.
в отношение на 2005 година, когато казваха, не пълен норматив и нищо повече. Да, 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 да. Просто защото не им беше ясно. Това са хора, които никога не са стъпвали в чужбина, не им е ясно. Да не говорим, че чисто педагогически там и не са учители, които да си дадат сметка, че в чужбина много от уменията се придобиват в чуждото училище, не е непременно на езика. Аз си представям, че може да стане така, след като държавата е тръгнала с идеята и ние подкрепяме, да има един кръг от такива граждански училища, асоциативни училища в чужбина, които да бъдат финансирани от държавата в рамките на това, което те предоставят като държавно обслужване, държавно да. Образование, задължително. Тези училища, получили такава регистрация, хомологация, лиценз, както и да го наречем по-нататък, за сега е само регистрирано по ПМС, те могат да представляват, по-големите от тях, наистина най-сигурните, най-устойчивите, могат да представляват един вид центрове за дистанционно обучение някъде си. Сега стърпам чергата към себе си, но е факт, че ние сме едно от големите училища, нали, в Западна Европа. Не, ние съвсем спокойно с теб, ако тръгнем, може да изброим още поне десетина, да, да, които със сигурност. Но имам предвид, че нашите учителки ще бъдат страшно ефективни за френскоезични деца. Да. Тоест, ние можем да ухванем една част от Европа, в която се говори френски, за да направим едно обучение, което да бъде признато, ясно, при всякакви условия. Аз съм готова на всякакви разговори с методисти, с експерти от Министерство, за да видим какви да бъдат тези условия. По същия начин може да стане в Мадрид, в Лондон, в Америка и така нататък. А то може и да се централизира в България. Аз очаквах това да стане централно, но тъй като явно е прекалено трудно, мудно, тежко да се направи централно, сега може би ще е по-лесно, ако ние тръгнем на практика и до една-две години Министерството реши, че ето, правим го, доказваме го. Изпревари ми въпроса, който исках да задам на Емил. Той беше взаимоотношение с Министерството, все пак планират ли се, но вие на практика ми отговорихте. Вие искате да го тествате. Имам много конкретен отговор. Имам много конкретен отговор. На 3 октомври 2012 година Комисия за защита на конкуренцията спря поръчка на Министерство на образованието и науката за създаване на национална платформа. Заради много нарушена процедура, заради дискриминационни условия и прочее. Смятам, че един от големите проблеми пред подобна стъпка се крие в, да кажем, доброто желание на някого, на някой да усвои едни пари. Комисион. Да, нищо. Много. Нека да не казваме повече. Да. Да, да се усвоят едни пари. Какво ще се случи обаче след като тези пари бъдат усвоени? След като се създаде нещо като националния образователен портал, който между другото също е базиран на Moodle, но не работи. Не работи. Да. По какъв начин, кой ще поеме поддръжката? Защото когато ние си говорим за тази отстъпка, която сме направили на училището в Париж, ние не сме я направили само в Париж. За нас са важни две неща. Първо, да се работи. А за да се работи, трябва да се постигне, условно да го кажем, най-добрата сделка. Това, което училищата харчат за поддръжката на училището.bg, за тяхна автономна платформа, е просто за, наистина, отива за поддръжката, за техническата поддръжка. И ние сме в този смисъл на принципа на близкоисточния принцип. Това е втория принцип за най-добрата сделка. Най-добрата сделка се сключва тогава, когато и двете страни смятат, че са направили най-добрия компромис. И когато Министерството започва да мисли по този начин, тогава вече ние ще имаме резултат. До тогава резултатите ще бъдат от този тип и, честно казано, по мое мнение, ще бъдат по-работещи. Да. Значи, всъщност, пак стигаме до там. Вие сте решили на практика да го докажете. Ние имаме... Чрез Брюксел, чрез Париж, точно, дай Боже, други да се включат. И след това вече да отидете в същото това министерство, утрирам съвсем умишлено, и да кажете, ето, не само е разработено на компютъра, а елате вижте децата. Да, да. Ма то точно така стана и с всички училища. Ние ги създадахме, когато държавата изобщо нищо не подаваше и казваше, не, вие не съществувате. Ние го създадахме и казахме, елате и ни вижте. Те, между другото, все още не идват да видят резултатите. Мониторинга, който те правят по роден език и вероятно постановлението, е мониторинг, който е чисто документален, формален, който е чисто финансов, административен, но те не идват да видят резултатите. Аз им казвам, аз искам държавни пари срещу контрол, защото не искам, държавните пари са мои пари. Аз не искам те да се разпиляват за нищо.
много е хубаво да се подпомагат много други неща, но когато става въпрос за задължително образование, затова искам да е финансиране, не да е подпомагане, и то трябва да се контролира, защото не искам да ме е срам от някого, че аз съм взела пари за нещо, което не дава резултат. Извинявайте, Камеля, но тук си мисля, че имаме един генерален проблем. И той е проблемът, че ако трябва да има контрол, тогава трябва някой да работи. Обаче ние тук отваряме тема на още един час. Да, със сигурност. А предишният вече свърши. Аз искрено се надявам, ако не друго, поне да сме убедили нашите зрители, че това, което искаме да направим, вие в Париж, вие в компютъра и аз в телевизора, е в крайна сметка за България. Факт. За България, обаче... За българските граждани. За българските граждани, за България като една модерна страна, член на Европейския съюз в 21 век. Аз точно това ще добавя. За Европа, защото аз се чувствам от дома си в Европа. За нашите европейски граждани, да, ние искаме в Европа всеки да има майчен език плюс два чужди езика, само така, това е доказано отдавна, това ни е целта, само така те могат да станат пълноценни граждани на Европа и на собствените си държави. А и да бъдат подготвени след това за университета. Защото няма европейски университет, който да не работи с електронна платформа. Обикновено е върху модел. Да. Изключително много ви благодаря за това участие. Надявам се да имаме поводи да се виждаме и друг път в студиото. А и дай Боже, след известно време да дойдете и да се похвалите какво сте постигнали. Може би и в Брюксел, ако успеем да доведем и Брюксел, ако и с него така успешно вървят нещата. Това, уважаеми зрители, беше Облаче лебяло на една актуална тема за България, за България от 21 век, за България в Европа. Темата за български език в чужбина. Останете с програмата на СКАТ, а с вас ще се видим следващата събота. Я кажи ми, о, Облаче лебяло, о, где идеш, де си ме видяло. Не видяли бащи мили двори и не чули майка да говори. Не видяли бащи мили двори и не чули майка да говори.